Унизително ниско, да. Унизително ниско, за съжаление. Смисъл, ниска е държавната субсидия. И за съжаление, при лоши условия работят нашите колеги, всички ние в читалищата. Първо, с ниски заплати. Второ, недобър сграден фонд. Тук сме, защото е обидно да работиш в културата, да създаваш спектакли за деца, да възпитаваш, да създаваш културата на една нация и да получаваш минималната работна заплата.